Страшна красотичка, нали? Преди меката на дайвинга в България да бъде в някаква реалност, беше 3 години в обзор. И сега съм тук и да ви кажа, много си е яко. Много хора често питат кое е най-якото място, където си гмуркал, къде какво има и така нататък. Обаче, честно да си кажа, всичко българско и родно любят, тача и милея. И просто цаката на Черно море е да гмуркате често. Ако имате късмет, наистина мога да хванете спокойните дни, когато морето е изключително красиво и мога да видите интересни неща и тук. Но географията е много определяща за нрава, за традициите и всичко. И каквото е море, такива сме и ние. Някой път е по-бурно, мътно и не толкова шарено. Обаче пък като е спокойно, е много яко и красиво. И така, напомня ми доста на всеки ганьовец, като мене. Ето вижте още един. Това съм го правил. Айде, чао!